Здравейте, аз съм БГ и днес ще направим една тема. Iron Set, Protection двойка и обаче боксите са Protection 3. Прожектори Protection 3, значи Protection двойка и с него Iron Edge, Sharpness, Knockback 1, Knockback ще Breaking по 1, Sharpness 2. Това тук е на Iron Set Pro единичка, но Diamant Helmet, Protection пак или Edge, Knockback Sharpness 2. И следния сет е Protection единичка с Diamond Sword Sharpness 3 и Smite 4 Breaking 3. Един Welcome Breaking по 1, една права ефективност 1, 5 голденки и 12 захар, всъщност се знаете на 20 захар, 20 голстон, Netherland, Maze Powder и Stambol. И така, за да запишете само пишете запис, името ви, лайкате и абонирайте се за клипа. Абсолютно никакви коментари долу, че ви е харесало, че не ви е харесало, дори да е за добро коментара, дори да е за добре. Няма да ви го... Примерно, ако някой се напише някакъв коментар долу и после спечели томбата, няма да му го зачитам. Ще пусна повторна томбука. И така, хора, да повторя, абонирайте се за клипа, лайквате клипа и пишете долу в коментарите запис, името ви в Клипи България, който и да е. И без абсолютно никакви коментари. И така, хора, томбуката ще го теглим на след няколко седмици, ще видим кога. Аз ще реши, когато се натрупат повече абонати. И това е, хора, още един път томбулата. Виждате я. Тея Iron Leggings. Не, тех няма да сложим, защото няма да се впадат точно с сетовете. И ще има и още томбулки, които вече, ако се поразвия по-добре в PPBG, ще има и фулки. И така, хора, това беше томбулата и абонирайте се за клипа, лайквате клипа, записвайте се и късмет, чао!